Обичам София, да. И то така, дълго време си мислех, че я обичам повече от Бургас, където съм родена и, и много ми харесваше, когато дойдох тук. София беше много просторна, с широки улици, чиста. Красива беше. Но, така, за съжаление, вече не я обичам толкова. Тя ме кара да се срамувам, че съм българка. Срам ме пред децата ми, като майка. За това, че всеки ден те трябва да срещат и да виждат навсякъде само мърсотия и грозни неща. Грозни сгради, задръстени улици. Искам да е красива София. Няма да давам примери с градове, които много харесвам. Защото това изглежда много лесно, но примери пред нас за градове, сигурно много по-тежки, много по-трудни от София, има много. И тези градове са много красиви градове, има въздух. Аз не мисля, че става въпрос толкова за пари, че липсват пари, липсва желание. И това е престъпление. Действително срамувам се, че съм българка. И си мисля, че в момента София е най-зле изглеждащия град, най-грозния, най-мръсния от цяла България. Факта, че в момента съм тук и говоря за него, значи, че го подкрепям. Но няма нужда от сравнение. Вече ми е писнало това. Плюя на един друг. Искам да видя нещо да се прави. Вече всъщност аз нямам търпение. Аз искам веднага всичко да се промени. Искам още утре да се събуди и София да е един хубав град, европейски. Имаш едни писма на деца до Господ. Не знам дали се сещаш. И едно си спомням, едно дете беше написало: Господи, цветята са ти се получили по-добре. Което е точно така. Нека тогава да има повече цветя, да има въздух.